Днес ще разгледаме 12-те дома в една примерна натална карта. Избрала съм една натална карта на известна личност. Първият дом показва две основни неща за нас. Първо, знакът на върху му определя в голяма степен физическата характеристика на човека. Телосложението, движенията, мимиката, чертите му. Слънчевият знак се проявява най-вече в очите на човек или в някой от чертите на лицето, но цялостното излъчване е характеристиката със силно повлияние от асцендента и особено от изгряващата планета, ако има такава. Асцендентът показва и специфичния начин, по който се проявяваме и който най-често е свързан с избора на професия. Това е и начина, по който изглеждаме в очите на околните. Ако слънчевият знак е нашият аз, специфичната творческа единица, асцендентът дава възможностите и средствата на този аз да се прояви в материалния свят и да изгради земната си съдба. Когато имаме струпване на планети в първи дом, индивидът е предизвикан да търси начини за себеизява. Това може да го направи силна личност, но може да фокусира вниманието му единствено върху самия него. В този случай обкръжаващите стават само фон на пейзажа, в който централно място заема неговата собствена личност. Втори дом. Домът на притежанията. Какво притежавам? Моите ценности. Това е областта на хороскопа, показваща какво състояние, богатство бихме могли да натрупваме и по какъв начин имотите и финансовата сигурност, които имаме. Желанието да имаме дом. Способностите ни да реализираме това желание. Материалната сигурност влизат в характеристиката на този дом. И още нещо, той е свързан и с физическото ни тяло, неговата издръжливост, конструкция, благоденствие, защото в крайна сметка тялото е истинският ни и единствен дом. Струпване на планети в този дом показва, че финансовата и материална сигурност ще играят важна роля в живота ни. Това дава добър усет за финанси и инвестиции. Показва също така и стабилна ценностна система, ако Слънцето е там. Трети дом. Как уча от живота, моята среда. Домът на близнаци. Трети дом носи информация за най-близкото обкръжение на индивида, взаимоотношенията с братя и сестри и близкият кръг приятели. Както близнаци обуславя нови знания, учене, общуване, така и трети дом показва образованието, особено на началното и средното. Свързан е също с пътуванията на къси разстояния. Множество планети в този дом са белег на жив интерес, свързан с обучение и образование. Вероятно и работа в тази област. Възможност за множество кратки пътувания. Взаимоотношенията с братята и сестрите играят голяма роля. Важни са и връзките с най-близките приятели. Четвърти дом. Четвърти дом, това са корените на живота. От неговият естествен управител рак започва майчинския квадрант. Този дом показва най-дълбоките връзки, които имаме с родителите си, с рода си, с народа, нацията. Наричат го още завършека на нещата. Характеристиката му може да бъде показател за начина, по който ще завършим живота си. Когато има струпване на планети в този дом, човек е или много привързан към дома и семейството си, или е на голямо разстояние от тях и въпросите за националната и родовата идентичност са много живи. Пети дом. Домът на творчеството, на любовта, на любовните връзки и плодовете на любовта, децата. В по-широк смисъл, децата на човека са и неговите творби. Когато този дом е изпълнен с планети, артистичните наклонности са силно развити или натурата е много хазартна и обича риск. Това е домът на лъва, на творческия импулс, който е силен. Може да има и голяма любов към децата и живо участие в живота им. Работата, свързана с деца, неминуемо ще донесе успехи.
Може да показва много влюбчива натура. Любовните връзки също са вид възможност за реализация и за проява на огнената стихия на този дом. Подчертаване на пети дом показва и склонност към авантюризъм. Шести дом – домът на здравето и хигиената в най-широкия смисъл на думата. Съответства на Дева и е свързан не само с здравето, но и с коректността в взаимоотношенията на работното място, с началници, колеги и подчинени. Знакът на върха на този дом дава указания за избора на професия и по какъв начин индивида напредва в професията си. Има връзка с службата и с служенето в най-общия смисъл на думата, както и с любовта към домашните любимци. Наличието на много планети в този дом показва, че индивидът ще насочи доста усилия или в посока към собственото си здраве, или изобщо в професии и занимания, свързани с хигиена на живота и храненето. Вероятно е да заема подчинено положение или въпросите за професията и кариерата да го занимават много. Седми дом – домът на другите. Естествен управител е Везни. Показва дълготрайните партньорски връзки, които човек създава, и в частност знака, който заема върха на този дом. Или планетите в него дават указания за брака и брачния партньор. В най-общия смисъл това е домът, който показва как се отнасяме към всичко, което е не аз. Той лежи срещу първи дом, дома на аза. Така че първи и седми дом, хоризонталната ос на хороскопа, обрисува целия свят, в който живеем. Аз от едната страна и всичко останало от другата. Наличието на много планети в този дом показва, че въпросите на партньорството ще бъдат фокус в живота на индивида. Ударението ще падне върху брака или върху необходимостта от изработване на хармонични връзки. Тези хора може да изберат професионалното консултиране за своя поприще. Осми дом. Отворената врата към колективното неосъзнавано. Домът на Скорпиона. Значението на този дом се различава в повечето ръководства по астрология. Старата астрология го описва като дома на смъртта, секса, наследствата, парите на другите. Всичко това е вярно, но е само част от цялостното му значение. Той е домът, който показва невидимите връзки, свързващи ни с другите хора и с невидимите светове. Може да се нарече отворена врата към астралния свят или към колективното неосъзнавано. В частност е свързана наистина и с двата акта в човешкия живот, при който настъпва дълбока трансформация, смъртта и сексуалния акт. Сексуалната енергия задвижва дълбоки процеси от двамата участници в акт, като се обменя не само енергия, но и карма. Сексуалната енергия обаче може да се изрази и по много други начини, като например творческата енергия, и осми дом може да даде указания за начините на нейното освобождаване. В ръководствата по езотерична астрология този дом е наречен дом на церемониалния ред, ритуала и висшата магия. Хората с множество планети в него имат силен усет за емоционалните нужди на другите и талант да владеят публиката, да фокусират груповата енергия. Хората с силен осми дом са много чувствителни, дори раними по отношение на влиянията, които идват от околната среда, от хората и от невидимите източници. Може да имат досег със смъртта или професионално, или тя да промени личният им живот. Хора с подчертан осми дом управляват добре чуждите финанси и по един или друг начин работят с парите на другите. Девети дом. Висше образование, философия, жизнено кредо. Той съответства на Стрелец и в неговия обсек са всички начини, по които си изграждаме дълбоката философия за живот, като се започне с академичното образование и се стигне до пътешествията и опитностите, които откриват пред нас нови хоризонти и непознати земи в пряк и преносен смисъл. Затова девети дом е и домът на дългите пътешествия, свързани с въпросите на вярата и религията, докато срещу положеният му трети дом има отношение към образованието и информацията, която ни носи то. Девети дом показва обработването на това знание.
така че да си изградим система от вярвания и по-дълбока житейска философия. 10 дом. Дома на идеала, целта към която съзнателно или не се стремим през целия си живот. От неговия връх медиум цели започва квадрантът на служенето. В повечето астрологични учебници четвърти дом е наречен дом на майката и показва формиращото влияние на майката в най-ранното обкръжение, а 10 е домът на бащата, защото този дом е свързан с авторитетите в живота ни, а първият авторитет в живота на детето обикновено е бащата. Наличието на планетно струпване в 10 дом показва, че обществената реализация ще бъде най-важното нещо в живота на човека и той ще се стреми да достигне уважавано обществено положение. 11 дом на идейните сдружения. Това е областта, показваща нашите идейни, политически, обществени наклонности и самишлениците ни. Като земно съответствие на знака Водолей, той има връзката с по-големите обединени сдружения. Наличието на повече планети в 11 дом показва политическа и обществена ориентация, а също е възможно за чести пътувания в чужбина или живот на различни места по света. Оста 5 и 11 дом набляга на творчеството и споделянето на индивидуалните дарби в полза на обществото или за някаква обществена кауза. 12 дом. Това е домът на кармата. Това е дом труден за интерпретация, защото както при 8 дом, значението му е многопластово. Показва незавършените дела от минали животи, които пряко продължават и в настоящия. Дава информация за духовното ни ръководство и връзката ни с духовния свят. Като земно съответствие на знака Риби има и връзка с вярата и духовността. Наричат го и дом на изолация и се е вярвало, че индивиди с подчертан 12 дом ще прекарат голяма част от живота си в принудителна изолация, манастири, болници, приюти, затвор и прочие. В наши дни, когато съзнанието на хората масово се отваря за духовността, тези тежки значения на дума частично отпадат. В ръководствата по езотерична астрология го наричат дом на връзката с духовната иерархия. Когато е подчертан 12 дом, показва наистина необходимост от изолация, от оглавяване, за да бъде направена връзка с духовната реалност, понеже е свързан с кармичните последствия от миналия живот на индивида. Струпването на планети в него е белег и на незавършена работа в минало прераждане. Често то е било без време прекъснато и индивиди идва с усет за специфична задача в живот. Хората с подчертан 12 дом и особено когато слънцето е в него са склонни към осамотяване или имат дълбок вътрешен живот, за който околните много малко знаят. 12 и 6 дом са свързани с служенето и саможертвата, които са част от съдбата на индивида, чието хороскоп тази ос е подчертана.